Здравейте, приятели! Аз ще играя Castle Clash с моят акаунт Марихуана Бой. Марихуаната момче. Да, ще рейднем някой, който по-слаб от мене. Но все пак това не ми пречи да го убър. И както виждам малко забавно, случва се. Интернетът у нас е доста слаб за сега, защото има някакъв проблем доставчика. Аз нападам някакъв нормално, който да не забавя. Даже после на база от мен да не играя или трябва нещо друго, предполагам, защото както виждате го победих само с на герой за точно да, както виждате 30 секунди ми отнема. Да, сега ще правим няколко мисийки. Не, за това ме мързи. Може би ще вземем някой трифейс. Да, ето този например. Тук дава някакви точки, пъти събирам тук нещо. Тоест дали да го похарча? Айде, няма за сега. Така. Ей. Да си взема наградата. Искат злато. Окей. Не, мързим. Не. Ще играя Team Dungeon. Надявам се да имам добри съотборници, защото понякога ми се падат отвратителни. Този път може би са добри, не, той са 60 левел. Айс демон не е много силен. Защо? Добре, така по-става. Тук може и да ги бием. Да. Сега ще ги бием. Тук гледам останалите играчи. Не. Добре, тук може и да се получи нещо. Да гледам, че се организират нещо. Май аз не го виждам с... добре. Сега сигурно ще ги бием. Някакви мижеви герои тук. Този има Pumpkin Joke. Тиквам. Да, малко странно, все пак има... Не за подценяване, той буства на атака и въобще буства на войниците, както и моят виденче. Другите ангела лекуват нашите герои и сега ще го бием този враг номер 1. Този кентавър бос, шефа на кентаврите. Да, бихме го. За... Ще успеем? Не, за 30 секунди ще успеем. Да, ще успеем. Взех някакъв. Добре. Беше хода да си отворя тая работа. И тук. Глупост тук сигурно. Да. Сега това ще го продам за 3. И ще хода да играя. И тук срещу. Пак някакъв Team Dungeon. Пак ми е добър. Не. 80 лева ангел не играе. Хода някакви дънжени тук да бия. Че нещо ми стане. Ето.
96. Там ще губя. Имам си хила. Имам си 2 хил спела. Губят. Да бих и за... Ще успеят. Да не успеят. Моите герои са велики. Пускам спеловете да помагат моята армия. Балкони. Опитват да не убият екзекутора. Но мисля, че той го ще бъде хилнат. Да, от го. Да, ще разбият това голямото уредие тук. И останалите ми герои от другата страна атакуват някакъв грамаден си колко прави на голямата работа. Да, ангела ще го... Да, победих. Мижав. Дънжън. Сега се чудя. И това беше за сега. Айде, чао.